Здравейте, приятели, здравейте и добре дошли! Аз съм Дидо и днес е време за втори епизод на GamerShop Simulator. Преди да започнем, искам да ви покажа нещо. Ей, тя избяга. Котката избяга. Искам да ви покажа тази чанта, която може да намерите в sundayhabit.com на коня нещата Дидо Ди. Що ме изпратиха на мене да имам една. Много е готина, до сега котката беше... Ето е тук, лежеше върху нея. Викам, Кая, стани бе, това е Кая за тези, които не знаят. Кая, ела да се покажеш. Имаме и друг мърч в sundayhabit.com на кончета DDD. Линк в описанието и пинете коментар. Много често хората ме питат къде ме е мърча вече. Там е. А сега се завръщаме към играта, който иска тая ранчка. Поръчайте я до неделя, защото после много трудно ще може да се здобиете с нея, понеже ще има твърде много поръчки и не знам как ще ги изпълват. Винаги е така преди първия ден, но чанта е доста яка. Честно сега харесвам, ще се ползвам като хора на море и такива неща. Защото аз вече не съм ученик, тук има джоб. И преди бяха по-малки, тая е доста по-голяма. Тук има джоб. И тук има още един джоб. Има джобове колкото искаш. Сега котката ще дойде с него отгоре, защото това е нейната. Виждате ли къде? Това е нейната чанта и тя иска да се лежи отгоре. Да се пускаме в играта, драги дами и господа, на GamerShop Simulator. Втори епизод. Отвори се, бе. Айде, let's go, магазин за компютъри. Всичко е скупено. Ще трябва да дойдат новите доставки. Казахте ми, че имам бутон, с който съм можел да карам доставките по-бързо. Но нека да вземем първо тези неща сега. И тогава после ще го мислим. Трябва да поръчаме мега много още работи, защото парите се правят като... Ой, аз много имаме. Да, точно е дошло. Това е найс. Повече няма място, нали? А, има място. Ех, аз много място имаме. Те са заключени толкова. 7 място. Това дори на заключеното е дошло. И минус 21 лева съм. Бързо! Минус 21 лева! Това не е добра идея. Така, сега. Ще заредим магазина. Почваме с компютрите. А, що не мога да ги вземам пак? Ага, добре, мога. Компютър първи брой. Тонконки. Тя не мога да ги взема от тук, сега се бъгнаха. Видяхте ли какво стана сега? Ще трябва да дигнем... левел, за да ги взема. Да, играта има стабилно бъкчета, но не пречи. О, перфектно, перфектно. Перфектно, тя сега не мога да си ги взема от тук. Не мога ли дигна скила, бакпак, апгрейд. 2000 леле! Еко, сега се прецаках с тези пари. Прецаках се. Много неприятно. Маус. И спикър. Прецаках се много неприятно. Само това знам. Отваря магазина. Добър ден, тя... Не знам как от тук да си ги взема, тя са заключени в момента. Интересен бък, дано да го оправят скоро. Имаме само едно рафче. Но имаме много място за всичко. Мишки. Втората колонка тук, защото някой може да иска една колонка да си купи. Микрофон е тук отгоре, само съм мичък. Хоп, готово. Идват ли вече клиентите? Айде, клиенти! Това е много тъпочно. А значи те скил са, ма... Малко... Тегава тая игра. Купувай, казах! Купувай бързо! Кой купи? О, мишка си купи. Така. Продаваме мишката. Айде да видим сега тук къде е магазин за компютъри. Има ли наистина ACTV банката? Колко трябва да я върна? Лонс. Де е лефт един? Моля. You need to pay back 8800. Ко? А вие уди ли сте? Нищо няма да я връщам на банката. Идват ли ордърс? Delivery shipping. Къде е? Добре, той е бутон за delivery status. Shipping. Преди 3 дена. Къде е това да дойде веднага? А, стандарт, fast, instant. Аха, видях ги, ама трябваше да изчакам. Добре, утре като мини деня, ще ми дойде още една пратка. My shop. Ето ми ги withdraw от мене, 160 ля. Аз трябва да дигам цените на продуктите, между другото. Де е кради, бе? Ей, нали не крадете? Купувайте компютрите бързо. Ще свършат. Добре, как вземат букука, човек? Колко букук има тука? Аре, вземете компютрите. То си тръгна, само провери. Да не крадеш, бе? А, чингето. Те не са всички пазарот, обаче. Аре, компютър. А, взема монитор, добре. А компютърите няма ли ги вземат? Чингето ще вземе компютърите, аз съм сигурен. Как върви? Чинге!
Левия, може да играеш GTA и да си лош и да тагоня чингета. Ари, купете, виж ги, виж ги, виж ги, виж ги, виждате ни за... Дойде, си фърлиш снакса ли? Може ли такова нещо? Ай, купи компютъра, купи компютъра. Казах, купи компютъра. Що никой не купува компютрите? Не мога да ги разбера. На какво се дължи това? Някакси не е честно. Само 170 лева, чак. Аз не знам как ще върна. Как ще се върна дълговете. Няма да ги връщаме, това е. Няма да ги връщаме, това е. Да ми дойдат от банката, бе. Да ми дойдат от банката. Да дойдат да ме губяват, ако искат. I don't care, man. I don't care. Аз да не съм някакъв... маха. Оп, оп, купиха го! За 700 лева! За 700 лева го купиха. Добре. Колко пари мога да уидрауна? Че всеки момент свършва деня и ще дойде новия ден и ще мога още да продавам и ще съм най-големия магазинер. А, хило. 1300 лева вече. Знаете ли ко? Знаете ли ко правя? Виж сега какво ще направим. Supplier. Goods. Ще купуваме... Мишките са на долвера в момента. 10 мишки. Спикъри. Е, такива на долвера. 10 спикъра. Клавиатури от тея. Ще купя 10. Ордърс. Карт. Инстантна. Не, утре ще дойдат. Утре да дойдат. Утре. Добре. Утре идваме две големи пратки и ще превъртим играта. Само не знам как ще се платя сметките. Утре ще трябва да ги разпродам всички тези неща. Ще трябва да ги разпродам всички тези неща. Правим бизнес ден за ден, withdrawal money. Имам 900 лева. Имам 900 лева, утре като дойдат нещата ще ги разпродадем, ще станем много богати. Сега отиваме да спим. Ми няма ми повече. Е, виж ги. Няма повече. Тейк. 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 Взема да изхвърля това. Ми няма, идват хората да търсят за пазара, ама няма. Затваряме магазина. Просто затваряме. Който работил, работил. Работничката си ходи. To open your shop, please press the red button. Досадното е, че виж, сега тук имам някакви неща и не мога да си ги взема. Трябва да дам 2 бона. Къде да ги дам тия 2 бона? Аз да не съм милиардер. Нещо скрито няма ли в тази игра? Другата игра, където правихме такова, беше по-интересно. Каре, ще видим този епизод как ще се разви. Чакайте сега да отидем да спим. Хубавото къщи! Колко мога да лягам, бе? Трябваше да мине някакво време. Ето май автоматично даже лягах да спя, помня, да. Тая игра малко трябва да е по-апгрейднат според мене. Малко така да е пипнат, защото за сега... Не знам. Е тук те бъкчета, скилс. Ще трябва да апгрейдна да си взема тези двете. Маски ще неща да апгрейдвам, защото са излишни пари. Ей, тази снимка си спомням, когато бяхме в Италия. С жена ми и се снимахме. Даже толкова ни хареса, че решихме същата снимка да я сложим втори път в нашия дом. Тя после, разбира се, ме напусна, защото аз бях много беден. И затова сега си отворихме Gamer Shop, в който ние да станем богати и да изпечелим отдавна. И да изпечелим обратно, не отдавна, да изпечелим отдавна. Е сега, 3, 2, 1, нов ден! Не е нов ден. Да бе, From такова до такова. Хубаво, сега трябва да мога да спа вече. Защото пише, че... До 11 горе. Мале, утре ще се пръсна да работя. Deep Psychology. Вечер, като се прибрал от магазина, редовно чета една същата книга. Защото не мога да я разбера, много е сложна. Deep Psychology. Това е за нашият ум. Книга. They ended! Най-накрая, само с глупост се занимавам цял ден. Ей. Ще банкротирам ли? Плюс 3800 човек. Плюс 3800. Много добър. Има пара, има пара. Day and dead. Е, сега гледайте. Day 2. Не, day 5. Сега днеска трябва да върнем кредита. Ама ние се разбрахме, че няма да го връщаме. Който иска да го връща, аз няма да го връщам. Който иска да го връща, той е кредит. Аз да не съм някакъв връщач. Връщач. Ето ги пратките, брат, почваме. 5 пратки, в една по една. 1, 2, 3, 4, 5. Аз мисля... Е сега като поставя тия пратки, ще отворим магазина и ще таковаме напред-назад и те докато купуват едни. Аз ще мога да зареждам втори.
Всичко се е скупили, човец. Всичко се е скупили и те са на промоция. Ще видим колко пари съм напред, е. Мисля, че става много богат. По една колонка. Те не мога да ги взема. Отварям магазина. Бързо, бързо, бързо. Бързо хората да почват да купуват. Open your shop now, man. Така. Супер много неща съм напазарил. Ма то нека е. 2, 3, 4, 5. По-бързо, дали не мога да ги съберам по някакъв начин нещата, защото трябва да има някакво изчакване. Хората още не са почнали да идват да купуват. Но ние ще запълним всички штандове, шкафчета. Давай, кака! Тиф! Виждам те. Бум! Трябва да взема охрана. Защото сигурно много често ма крадат аз, докато се разкарвам напред-назад. Пазарувай, бе! А така, пазарувайте, маняци! Пазарувайте! Само крадеца е много важно да не ма... украде. Обаче май трябваше да взема и скъпи неща, защото с тези ефтините няма много лойка. Но нея компютър ги продавах по 700. А и купувах по 300, което е гахти марджа, двойно. Както в реалните магазини сега все пак. Мишките на долния ред. Ще гледам някаква подредба да им правя все пак. Преди да се усетя, всичко купуват. Па тука, почистваме. А така бе. Пазарят обаче, не се поплюват. Не знам какви пари ще направим, а сега виждаш колко още много има. Чай взема от тези по-големите. Спикъри. Взема спикъри да заредя. 3, 4, 5. Ай, клавиатура беше последното. Ами, три такова още и ще мога да ги... Аз там само... Аз съм някакъв дед само поставя... Въй, те много бързо купуват, бе! Успокойте се, човец. Спикърите на този етаж. Аз докато ги поставя, те вземат веднага. Гах ти, човек! Те са чакали... Цял живот са чакали тука да им отворя магазинче. А да, сбийца сега тук, сбийца. Гледай какви са глупави, брат. Няма такива охлюви, човек. И ще взема той пожогръстител. Ще видите ви. Това е да си глупав клиент. Клиента никога не е прав, чат. Никога не е прав. Никога. Клиента, ама никога не е прав. Гледай ги, човек, гледай ги. Ко правите, бе, хора? Ко правите, тя играта крашна. Как ще се оправят тези работи, не знам. Пазари. Тая бъгава игра. Гледай ги, брат, продължават. Правят, ко правят тука? Хорги ли правят? Ко правят? Не ги знам. Само знам, че не знам как ще ми платят парите си, защото... Искам си паричките. Може би като мине деня ще ми даде парата. Не знам. Тая игра е много бъгава, се оказа. Много бъгава игра. Чувам, че купуват хората, ама пари не виждам да ми дадат. Плюс нещо е пишифляло. Гледай как се бъгнаха. И се бутат. Аз не мога ли да ги отместя? Няма да стане. Мисля, че тук ще свърши играта. С този пореден бъг в играта просто. Това е най-бъгавата игра ever. Гледай какво става, брат. Какво правите, бе, маняци, бе? Какво правите? Те не знаят какво правят. Как ще го правят това нещо? Идея си няма. Може би знаете ли какво? Сега ще видите така един път. F. И сега пак. Не сигурно се оправя, не знам, надявам се. 2, 3, 4, 5. Дали се отбъгнаха хорицата? Няма ги. Добре, отбъгнаха само, ама проблема е, че не знам дали ми даваха парите за това, дето са купили подложки. Защото ако не са ми дали парите, аз ще фалирам директно. Ако не са дали парите, ще фалираме. Я да видим колко пари има тук готови. Които начакат. Мазин за компютери. Я да видим. Уидрал мани. Никакви пари! Окей, мисля, че току-що фалирахме чат. И коментари. Мисля, че тая игра толкова си беше общо взето. Хубава игра, ама тъпа игра. Мразя такива бъгави игри, това е мега бъг. Значи направя играта, купирава някакви работи там, асети, сложва така игра, аз мога да направя за много време. Трябва да взема някакъв път да направя някаква игра на някой стрим. Много време съм правил игра, правил съм в университета. Правих една игра с крави, един браузър гейм. Добре, къде са ми парите, човек? То това не е честно, е. Те там дето се бъгнаха, хората не ми даха никакви пари. Взеха си нещата и се заминаха, гахти кръците, човек.
Гадник, мръсни кръци. Няма такива. То буквално отече. Е, сега ще ми дойдат данъч за втория ден и това беше. Ще кажа, дай парата. Е, сега ще изтегля още кредит. Това е. Сега гледай, сега ще изтегля всичките кредити на света. Всичките кредити на света ще изтегля в тази игра. Сигурно ще няма да се случи дори ако изтегля кредити. Няма да дойдат да си ги искат обратно дори, според мене. Банк. Лоунс. Тейк лоун. Пей. Пей. Трябваше да взема най-големия. 0 day left. Промоция. Extension. Искам да дам всичките пари. Е, сега ще види. Е, сега гледайте какво става. Почваме се. $300. Choose bet. Това не беше добра идея. Никой няма да спечеля. Всичките пари ще си ги дам за комар. Аз, значи комара не е хубаво нещо, а знаете. Комара не е хич хубаво нещо. 1-6 шанс. И колко ще взема сега? 200. Ужас. Ужас. Значи, шанса е 1-6, а ми плащате 1-4. Абе, я си ходете, бе. Абе, каква е тая игра, бе? Бодигард, шил. Шапит рейтинг, CCTV. Ужасна е тая игра. Тая игра е ужасна, че, хора. Ужасна е просто, разбирате ли? Ужасна е. Няма така ужасна игра. Украдаха, ма... Чинген бръсно. Какво ще стане сега? Ще дойдат ли мутрите има бият? Къде е новия ден? Сега ще видим. Това ще е да видим дали ще дойдат мутрите има и в третия епизод на тази игра няма да имате, като гледам. То общо взето, вземем и това много бързо стана мега богата тази игра. Какъв е смисъл? Тя е мега бъгава. Може би ще чакаме да я подобрят малко и тогава играта. The story is very clean. Why so dark? Абе, ти си Дарк, бе! Дарк е хубав сериал, ако не сте го гледали по Netflix. Ето, вече не е Дарк, проблем. Само мрънкат, човек. Като ти е Дарк, цъкни си лампата и пич, знаеш къде е копчето? Ай, моля та! По-сериозно. Extension, нищо няма тук, брат, гледай. Драма мъни. Всичките ми пари ги няма. Ще видим всяка до едно ден, дали ще ми дойдат парите, от това ще зависи. Ще изчакаме сега да мине целия ден. Най-бъгавата игра на всички времена. Тук се бяха насъбрали 50 човека, тъма ще ви показваме и изведнъж изчезнаха къс стане 11 часа. Право не знам кой иска от мен тази игра, само искам да видя дали ще дойде банката да ги изтрепя всичките. Дори нямам оръжие, поне в другата игра имаше оръжие, мога да ги трепя с това, беше фан. Сега не мога да ги бия дори. Само някакъв тиф идва, да. Просто са взели идеята от другата игра. Той ще е за този епизод. Той ще е за тази игра като цяло, не за епизода. Чай да видим само. Day ended. След този бък такъв брутален. Да, amount of buyers, 5000, къде са парите, няма ги парите. Къде са парите, няма ги парите. И кой ще ми дойдат ли сега още хора? Ще ми дойдат ли още хора? Ден 5, ден 6. От банката идват ли? Ще ма съдят ли, какво става? Идват ли банкери, тя да видя сега? Компютери. Колко пари имам фактически? 1000 лева в мене. Ще изпиши ли сам минус един ден? Withdraw. Нищо не е, човец. Loan. Минус един ден. Значи никога няма да дойда да ме таковат. Мога да изтегля колкото пари си искам. Това ще за тази игра. Много е назад в девелопмента. Ако е по-добрат, още ще имаме още епизоди на нея след време. Още един път. Ако искате мърч, може да си вземете такъв от Sunday Habit. Това е моята ранчка. По-скоро на кая ранчката. Семпла, лека, ако се кефте на котки. Това е. Аз бях Дидака, слушайте лайк бутона и ще се видим в следващото видео, което най-вероятно ще е утре. Чао и до нови срещи!